Заболяването рак на устната кухина или на устата са група заболявания. Най-образно може да си ги представим. Това са тумори, локализирани зад устните и от вътрешната страна на бузата. Това са предните две трети на езика, пода на устната кухина, венците, мекото и твърдото непце. Това означава понятието рак на устната кухина. Най-честите симптоми там са раничка, която не се здравява от някакво стандартно лечение. Може да бъде загуба на зъб, която така неоснователна загуба на зъб, когато има рак на венците. Другото е затруднение, сухота при преглъщане, затруднен говор, затруднение движение на долната челюст и шийни лимфни възли, оголемени. Изброените симптоми много често са причина за леки здравословни проблеми, свързани с зъбите и устната кухина. Важно е обаче да ги съобщавате незабавно на вашия зъболекар, който играе основна роля в ранното откриване на рак на устната кухина или на вашия личен лекар. Лечението на рака на устната кухина се провежда от мултидисциплинарен екип, който разполага с експерти по хирургия, лъчетерапия, химиотерапия, диагностични тестове, стоматологични грижи, логопедия и рехабилитация, специфични за грижата за пациента с диагноза рак на устната кухина. При повечето пациенти в ранен стадий се извършват леки операции, последвани от бързо възстановяване. В по-напреднал етап терапията включва комбинация от хирургични интервенции, лъчетерапия и химиотерапия. Изследванията доведоха до голям напредък в хирургичната реконструкция и рехабилитация с цел оптимизиране на лечението и намаляване до минимум дискомфорта на пациента. Според стадия лечението е оперативно в ранните стадии. В момента се прилагат съвременни техники на оперативни техники, които включват и 3D реконструкции на долна челюст, на горна челюст. Това вече се прилага и в България от лицево-челюстните хирурзи, с гордост мога да го кажа, защото са най-новите техники. И вече при по-напреднало заболяване основна роля има лъчелечението в комбинация с химиотерапия. Прогнозата, както при всяко онкологично заболяване, зависи от стадия. Затова е важно, колкото може в по-ранен стадий да бъде открито заболяването, за да предложим и най-щадящото лечение и да очакваме най-добрите резултати. Не подценявайте симптомите. Идете на специалист, за да се избегне тежката диагноза.